Изборът на постоянен секретар на отбраната да става по метод, адаптиран с закона за държавния служител, е заложено в промените. Кандидатите ще трябва да имат 8 години стаж като държавен служител, 3 години да са били на ръководен пост и поне една година стаж в Министерството на отбраната. Така ще се избегне назначаването на лица, които не отговарят напълно на изискванията за длъжността, аргументираха се вносителите. Ако не беше служебното правителство направило това назначение по време на неговия мандат, безпринципно нямаше да има тази поправка. Други промени в закона предвиждат Комисията по отбрана в парламента да изслушва военнослужещите, предложени за удостояване с висши офицерски звания. Текстовете, които разбуниха духовете, са в частта дали изслушването им да става преди президентския указ или след това. Опозицията съзря опит за нарушение на Конституцията и пледира, че и в момента правилника на Народното събрание позволява подобни изслушвания. Вие допълвате Конституцията с закон, защото казвате, че президента може да издаде този акт едва след задължително изслушване на кандидатите в Комисията по отбрана. Задължително. И то преди да стартира процедурата през Министерски съвет и през президент. Ако поговорите с колегите ви от ресорната комисия, ще видите, че ние постигнахме един консенсус там. Въпросното изслушване да бъде след процедурата по удостояване. Това е полезно, повярвайте, за българския генерал и който ще стане генерал. Да дойде да види уважението на най-важната институция в тая държава. В парламентарната република. Това е парламента. В крайна сметка с 94 гласа за промените бяха приети на първо четене. От опозицията се заканиха да сезират Конституционния съд заради текстовете.